Чакай. Значи тук ще разкажем как функционира скоростна кутия на 5-степенна скоростна кутия на мотоциклет. Превключването става посредством този барабан. Този барабан се върти наляво или надясно чрез лъжчето за превключване на скорост, което се натиска нагоре и надолу. Това всеки го знае. Този барабан има 3 канала. Ето ги 3 канала. В тези канали са зацепени ето тези вилици. Тук има 2 и тук има още една вилица. И тези вилици се движат или нагоре, или надолу и съответно движат зъбни колела, които са постоянно зацепени на вала и ги зацепват за предишното или следващото, съответно зъбно колело, които се въртят свободно около вала. И ето как се случва цялата работа. Сега сме на нулева предавка. Това е първичният вал, това е вторичният вал. Вторичният вал, който всъщност задвижва задното колело, е съвсем леко увлечен, но не се върти. Виждаме тук колко бързо се върти всичко, а тук вала просто не се върти. Аз мога да го спра. Сега ще приключа на първа, което ще придвижи това зъбно колело към това, което е първа предавка. По този начин ще зацепи. Тук се видях, нали? Вижда се как тези зъби влизат в тези отвори. Ето пак. И това е първа предавка. Ето отново изключваме. Първа изключвам. Втора. Трета. Тук забелязваме как почва да се движи вторичния вал по-бързо. Четвърта. И пета. И сега ще се върнем пак до първа и ще видим колко бавно се движи при същите обороти от двигателя вторичния вал.